Здравейте от geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е мултифункционална фурна за вграждане в мебел. Виждате какъв е варианта. Тя е мултифункционална, има 6 основни функции. Управлението е с пуш бутони, които влизат и излизат в местата си. Ще ви покажем след малко. Има дигитален дисплей с отделни бутони под тях. Комбинацията е Inox, който е направен така, че по него да не остават пръстови отпечатъци, и черно стъкло. Стандартна комбинация. Виждате как изглежда самото управление отблизо, дигиталния дисплей. Виждате бутоните, които влизат и излизат по местата си. Дигиталния дисплей с таймера. Inox-овата дръжка, огледалното стъкло. Един интересен модел. Това е вътрешността на фурната. Виждате местата за тавите. Има по-голяма и по-малка тава. Фурната се комбинира добре с котварски плот.